Ползвали ли сте някога освежител за уста? Ами, да. Кой, например? Не се сещам, беше преди около 1-2 години. Чували ли сте за бруталната марка Бруте? Ами, мисля, че съм чувала, ама не съм много сигурна. Ето това лого познато ли ти е? Да, виждала съм го някъде, Няма обаче... как да не си го виждала. Добре, сега имам едно предизвикателство за тебе. Пръскам ти 5 пъти в устата от това нещо. То е 98% органичност, 100% без алкохол и 100% без захар. Ти се задържаш устата за 5 секунди затворена, без да си поемеш въздух от това и печелиш едно такова. Добре. Готова ли си? Да. Добре, айде. Отвори уста. Не си през езика, моля те, че изглежда грешно. Не мога да вярвам. Добре, давай. Добре, как си чувстваш сега? Добре. Чувстваш се по-освежена? Да. Как би описала чувството с една дума? Ами, разхлаждащо е и е много ментово. Да, и ти отпушва носа, нали така? Да. Добре, така ти си спечели едно. Заповядай. Благодаря. Ти си го спечели. А вие може да влезете на сайта на Брute и да разгледате най-добрите освежители за уста.